отново ми се иска да кажа с голяма гордост, че в България съществува единственият в Европа център под егидата на ЮНЕСКО за опазване на нематериалното наследство. Само 7 такива центъра има в света и вече 15 държави от региона са членове. Разбира се, и традицията и съвременното развитие на културата. Отново искам да напомня, че все пак България има своя град, творчески град, София, град на киното, който съвсем неотдавна, през тази година, имах също така удоволствието и честта да обявя. Така че много ми е приятно, че заедно празнуваме това хубаво събитие и се надявам, че България ще има още паметници в списъка на културно наследство и културно и нематериално наследство. И това е един повод отново да кажем с гордост, че сме дали нещо ние на света. Така е. Само припомням, че март месец заедно бяхме на фестивала Сурва в Перник